Уважаеми зрители, срещаме се с мега звездата на българския футбол и в последните години колега, журналист Христо Стоичков, по повод издаването на книгата му, биографията Христо Стоичков, историята. 400 страници с прекрасни истории, моменти, разочарования, успехи, какво ли не. Вече изглеждаш изморен от толкова много интервюта. Не може, няма шанс да си уморен. Защо? Защото нямаш право да си уморен. Ако си професионалист, винаги трябва да си готов. Колко време отне осъществяването на този проект и защо точно сега, предполагам, вече ти зададоха този въпрос? Беше ли избран предварително момент? Две години горе-долу работим по този материал. Много неща са казали за мен, много неща са писани за мен, но тук вътре ще видите истинското кое е. Не съм си спестил нищо да знаят какво е било в моите години като спортист. Не мога, разбира се, да не те попитам много информации и новини, свързани с теб. Дали не са една от причините за издаването на тази книга, за да може хората да прочитат истината за Христо Стоичков и историята? В крайна сметка това трябваше да го направим, защото има много платени да пишат, да снимат, известните папараци да правят снимки, където си искат, без разрешение. Затова вътре сме го описали всичко, това, което съм го аз преживял. Това, което е действителен случай. Защото няма по-добър източник от потърпевшия. И направихме тая книга. Нека хората да прочитат, но вътре има много неща, които младият спортист, младият футболист, нека да ги прочете и да вникне вътре. Откъде съм минал, какви препятствия съм прескочил, за да стигна там, където съм стигнал. Да не си мислят младите, че е толкова лесно да станеш Христо Стоичков. Виж, ако всеки се стреми по някакъв начин да върви по моя път, аз му го пожелавам от все сърце. Ако си постави за цел, че трябва да вкара 38 гола, нека да ги вкара. Ако си постави за цел, че трябва да бъде шампион, нека да стане. Ако си поставя за цел да играе в голям европейски отбор, нека да стане. Ако си постави за цел европейски шампион да стане, нека да стане. Аз съм горд, щастлив, че и още един българин ще има на такова ниво. Но ако ние само пишем, има качествата на Ицо Стоичков, има дарбата на Ицо Стоичков, или всяка седмица им се дава по една значка футболист на седмицата, значи е еднодневка. Ти нямаш ясна цел, когато свършиш първенството, кога си постигнал. Една седмица бързо отминава и другата седмица падаш и какво правиш. Почваш да се обясняваш, влизаш в някакъв режим на обяснения, че футбол е такъв, че не може всеки мач да вкарам 3 гола, не може всеки мач да победим, другият отбор беше по-добър, защитниците ми даваха възможност, почваш нещо да се обясняваш, да търсиш нещо, някакво обяснение, което няма покритие. Срещата се печели не в деня, там те 90 минути, когато играеш. Срещата се печели от понеделник, когато почнеш да тренираш, до петък. Това ти е тренировъчният процес. Какво трябва да направиш по време на матч? Заучени положения, тактика, дисциплина, отговорност. Защото те 90 минути ти излизаш да покажеш какво си научил през седмицата. На през седмицата, ако не си учил нищо, в неделята или там, в събота или неделята, те са 90 минути. Знаеш колко бързо минават? Докато се обърнеш два пъти, викаш 0 на 0 или загубихме. Тогава вече нищо не си тренирал през седмицата. Ние сме имали шанс да тренираме с големи специалисти. Аз съм имал шанс да тренирам в детските ми години с хора, които са
милее ли за мен да ме развият? Първият ми треньор по лека атлетика, Георги Георгиев. Един човек, един специалист, един приятел, един треньор по лека атлетика, който ме научи правилното ми движение, правилният ми размах, скоростната ми бързина. Първият ми треньор по футбол, Огнян Атанасов, той ме научи на тънкостите. Сава Салов, лека му пръс, в Хармали. Научи ме на дисциплина, на толкова млад, да мога да се прибора с по-големите. Дойдох в ЦСКА при Манол Манолов, лека му пръс. Ред и дисциплина, отговорност. ЦСКА ти е на сърцето. Та емблема ти жи. Димитър Пенев, Петър Жеков, Стоил Трънков, лека му пръс, Паро Никодимов, Цецо Атанасов, Стоян Йорданов. И естествено, че това са хората, които са поели и са грижили за нас. Добри Джуров, Мирчо Осенов, генерал Матеев, Гошо Христов, Чулаков, Боби Станков, адмирал Добрев. Това са хора, които са милели за спорта. Искали са да станем и спортисти. Не само за футбол, говорим тук за генерално. Имахме един министър на спорта, който искаше Тренафил Мартински, лека му пръс. Никой не пое неговите идеи за развитието на българския спорт. Неговата концепция, какво трябва да направиш след 20, 30, 50 години. Ние мислим, че като закърпим една дупка и сме велика нация. По времето на Тренафил Мартински ние сме били четвърта, пета сила в света по медали. Ние сега не можем да закараме 5 спортиста на Олимпиада. Кой си е поставил цел да стигне успехите на Валю Орданов? Кой си е поставил успехите да стигне на Стевка Костадинова, на Таня Богомилова, на Боян Радев, на Сашо Томов, на Янко Русев, на Асен Златев, на Стоян Делчев? Нали? На българските футболисти, нашето поколение. Аз съм си поставил цел да игра в А-група. Аз съм си поставил цел да мина Петър Жеков и Наско Сераков по голови. Не съм ги постигнал. Но аз съм имал идея къде и какво трябва да направя. Да, на 11 години ме махнаха от футбола като дете. На 21 ме изключиха и свърлиха ме от футбола, знайни и незнайни герои в българската политика и в българския спорт. И аз съм продължил напред. И съм си го постигнал. Много пъти те изключваха. И? Но Христо Стоичков се връщаше още по-силен. Който ме е залаял, побиснява. Аз съм си аз. Не съм завислив. Искам да помагам на младите. Но когато младия не иска да чуи, аз съм по-различен. Искаш ли сега нещо да кажеш на всички тези, които те лаяха през годините? И които се опитваха всеячески да ти попречат. На кое трябва да се обяснявам? Аз да се обяснявам на тия. Обяснението е губени на време. Христо Стоичков, историята е цели 400 страници. Стигнаха ли те за невероятните случки, преживявания, мачове, разбира се, разочарования в изминалите 52 години? В една книга не може да обясним всичко. Ще има и второ издание, ще има и трето издание. Затова сме ангажирали тези хора да бъдат с нас. Ангажирал съм един човек, който в тая книга 70% той е свидетел на много от случките, на много от нещата, които са случили в моя живот, като Владо Памуков. И затова съм му дал тая възможност, защото аз съм с него повече от 30 години. И затова тая книга е направена по такъв начин, лесно прочитаема, лесно да вникнеш в нещата, но е трудно за изпълнение. Но
първите отзиви, които чувам, че Владо Памуков се е справил блестящо. Той е освен чудесен журналист и чудесен разказвач. И сега, ти го познаваш, Владо, по-малко от мен, аз го познавам повече. Владо е тръгнал от много далеч. Тръгнал е там от Русе, да стигне до София. Бил е борец, но неговият труд е стигнал до едно ниво. Оттам той се свързва с хора, които са светилата на българската журналистика. Никола Колев, Мичмана. Никола Ексеров. Тошо Тошев. Кивор Киворкян. Светилата на българската журналистика, които те са му помогнали да тръгне по този път. И не случайно, аз съм го избрал лично, той да бъде съавтора на тая книга, защото той най-добре ме познава мен и най-добре е преживял някои от нещата, които аз съм ги преживял като футболист. Всяка книга има послание. Какво е твоето и какво искаш да кажеш на читателите с това, както разбрахме, първо издание ще има и второ и трето, анонсира вече? Нека да прочитат. Нека първо да прочитат, да вникнат вътре в на всяка страница какво сме написали, какво съм казал. И да си направят извод. Ако искаш да си голям, ако искаш да постигнеш успехи, как се постигат тези успехи? Ще остане ли нещо скрито? Не. Там няма скрито покрито. При мен няма маска. Тук е едно към едно. Имаш ли такава случка или матч, която заедно с Владо Памуков успяхте по-трудно да пресъздадете или по-трудно да разкажете в тази книга по някаква причина? Има моменти, в които аз не съм се сещал за тях. Но той се сеща и подсказва от някъде. Тогава вече връщаш лентата назад, спомняш си някои неща, почваш да коментираш. Аз кажа едно, той каже друго. И в крайна сметка стигам и до това, което реално трябва да бъде. Читателът да го види, да го прочете. Това, кое е било. Ако аз много пъти хората ми казват, не можеш да се промениш. Аз няма начин да се промена. 99% от хората мен не ме познават. Не ме познават. Мен ме познават 1% там, където съм на зеления терен. Дали ще питам за майка ти, за баща ти, дали ще си питам за това, дали ще те поздравя с такова, дали ще... Знаеш за какво става въпрос. Но извън футбола 99% не знаят кой съм. И е по-добре, че не знаят кой съм. Защото се заблудат. Имаш ли любима история в книгата, която читателите, сигурен съм, ще я прочитат с интерес? Има много неща вътре. И затова сме направили лесно да се прочете. Но вътре в книгата има много неща, които аз съм се старал от един от символите на българското кино, символите на това младо поколение, какъвто е Иван Иванов. 77-78 година сме били на 10, 11, 12 години. Когато аз за първ път видях филма «Всичко е любов», аз исках да вървя по неговия път. И той е човека, който ме вдъхнови да вървя по този път, да търся успеха. Вярно, във филма говорим за някакви неща, които паралелно аз си ги представях като футболист. Нали, той беше артиста, Радо, бягаше от училище да се срещне с неговата приятелка,
гореше дневниците да ни пишат тройки като, или отсъствие, когато ние нямаше от училище, той искаше така. Той успяваше по някакъв начин. И аз по тая причина се преместих да вървя успоредно с него. Нали аз? Никой не каза, че съм бил супер ученик, но бягах от училище да игра в футбол. Аз исках да стана футболист. Аз исках да стана нещо в нашия спорт, да остава следа в спорта. И по една или друга причина, паралелно като се върват, сравняваш нещата, всичко си отива на местото. Не случайно във филма, който го направихме, той е човека, който удобри филма. И аз съм щастлив и горд, че този човек е част от моя спортен дългогодишен път. Очакваш ли книгата да се превърне в бестселър и да бие всички рекорди по продажба, Христо? Все пак говорим за един от най-обичаните и най-известни българи. Виж, аз искам да предоставя този материал на хората да видят това, какво е Христо Стоичков. Да разбират от какво съм се лишил, да разбират колко пот сме изхабили, да разбират колко сме се трудили, да разбират кои треньори са работили. Защото ако ти не уважаваш твоя спорт, нямаш шанс да успееш. Това, което Йохан постигна с мен в Барселона, аз никой не мога да го забравя. И няма шанс да го забравя. На 23 години отиваш в Каталуния, отиваш в Барселона, влизаш в една съблекална, където 24-25 футболиста, интернационални футболисти. Казваш, карай, къде съм? Кво правим? Аз идвам с титула. Колко футболисти в Европа са борят всяка година да станат голмайстори с златна обувка? И аз отивам с един трофей, който е в ръцете ми. И казвам, аз ще работя, за да стана още по-добър. Но когато един треньор в лицето на Йохан Кройф, от първи ден, когато аз следя на съблекалната, и започнах, нали, да играя, да слага титуляр, нали, системата беше така направена от отбора, че последната, кажи, че последната топка да стигне до мен да мога да вкарам гол. Думите, които той изрека, едва ли някой треньор може би ще направи така това, което той направи с мен. Липсва ли ти Йохан Кройф? Естествено, че ми липсва. Когато един треньор, една личност, какъвто е Йохан, ти затвори в неговата стая и ти кажеш, ще работя с теб до тогава, до тогава ти спечели златна топка, на следващия ден не искам да знам нищо от теб, на мен това ми даваше кураж. Че този човек денонощно е работил с мен, както на терена, така и извън терена, да бъдем заедно 94-та година в Париж, да получа тази златна топка.